Почва да прави. Хайде, седни, снимат ад. Почни да го галиш. Да се види как обича да го галят. Хайде, пъдни. И сега ще се обърна. Пъдни, не така. Това розово стане от цената. Ей, кръче. Ей, кръче. Ей, злота. Ей, така. Нашия шум, а? Би ли го да я научила така, само че само единия крак? Не маяш. Люди бил. Ай, вече не виждаш как се изгрежда. Дай, двете ще ги пуснем. Не. Кого направиш? Виж как се усмихвам. Да. Това е най-старата част на Алкатрас. През гражданската война тук е имало форма. Да, ама че му хубаво. Направо се разтапя. Окей. Аз сега се бира рамчката. Да. Ти филмов артист и ще правим главен герой. Не, няма да идеш повече. Пишо. Ай, гледай. Пишо. Мочи. Мочи ти. Мачо. Минуто чинч такова. Мочи. Охой. Мочи. Гуш. Ей, зленце. Я. Ой, Боже. Ой, Боже. А, кто? Аз смахам боято. Ето беше шеща си. Айде. Ти не дращиш, кой знае колко. Аз мислях, че много съм дращи. Стъпля. Опа.